Честита победа първо. С какво Беро е наделява в този двубой? С големия колектив. Момчета се представиха като истински колектив. Направихте много промени в състава и на постове и така нататък. Доволен ли сте от показаното на тренера? Да, ако имате в предвид смените и трите момчета, които влезнаха, дадоха максимум от себе си. За доброто на отбора. Но трябва да повторя преди малко казаното. С това, че бяхме по-голям отбор и с по-голямо желание. Цената на тази победа според вас каква е ли? Цената на тази победа са три точки. Три точки, които ние загубихме, може би срещу други отбори. Или ние много повече загубихме. Нищо повече от три точки. Разбира се, че по-приятно да победиш срещу пряк конкурент, срещу отбор, който афиширал шампионски амбиции, но в края на краищата са пак три точки. Тук трябва още веднъж да се каже тая максима, че отбор, който иска да играе, да бъде в челото, трябва да побеждава точно малките отбори. Аз не виждам толкова малки отбори в България, напротив. Всички са изравнени възможности. По-конкурентно ли ще е първенството в този вариант според вас? Конкурентно при всички положения ще бъде. Дали е правилно това, друга е темата, но факт е, че мачовете, всички мачове до сега са оспорвани и ще има голяма конкуренция. Следва пауза в шампионата. Това добре ли е според вас и как ще използвате? За нашия отбор мисля, че е добре. Че използваме по начин, който няколко пъти вече сме използвали този план и ни носи резултат. Ще има време за почивка, обаче след това ще има и 4-5 дена, в които ще има много здрава работа. Бъде може би 2 дена или 3 дена на лагер в Старозагорските бани, но ще тренираме дворазово или триразово. Контрола предвиждате ли? Контрола е предвидена в събота, но не ми е потвърдена на 100% точно срещу кой. Добре, благодаря.